го мога. Да, с буквичката В. Да. Амче, казвам се Винилина. Живея в Варна. Работя като водеща на телевизия. Като водеща, с този диалект. Ами, ти ко мислиш? Само ти ли си водиш? Окей, обичаш? Тъй, иначе продължавам, не ме прекъсвай. Обичам водолази. Леко водолази. Виж как ми тече мисълта на мен. Да, мразиш? Мразя Тежко други водолази. водещи. Какви? Водещи мразя. Кои? С Само буквичката- себе си с като буквичката водеща В ли? оценявам. В. Всички други не стават. Да. Да, не би отказал? Не бих отказала среща с... Виндету. С Вай Кондил. Васил Найденов. Васил Найденов. с Васил Найденов. Да. Добре. Е! Може да кажеш с Васил Василев Зуйка. Също О, така. виж. С Васил Василев Е. Зуйка.